Мъж на около 40 години, с добра работа, семейство и дом. Всичко изглежда под контрол. Но той идва при мен, защото усеща, че всичко го дразни. Постоянно. Всички го изнервят. На работа колегите, вкъщи децата, в магазина касиерката и най-лошото усеща, че започва да се затваря. Не иска да говори. Не иска да излиза. Избухва за най-малкото нещо. После съжалява, извинява се. Обещава си, че повече няма да го направи. И после пак го прави. Но какво стои зад този гняв? Точно преди да ти разкажа какво ми каза и какво открихме заедно, ако все още не си се абонирал, не забравяй да харесаш видеото и да се абонираш за канала Психология с Енигма. Остани до края, защото това, което ще ти споделя, може да е историята на много от нас. Когато